Най-вече Италия. Преобладават хората от Италия, които се... Голям микс. С една дума голям микс, наистина. И на тях им е приятно. Една бърза справка в Германия, например, около 4%. Това е атрактивно, но може да кажеш, че един ден ще сложи демонстративно. И той не минаваше на следващото ниво, ако не го